Да. Долу където сменихме, влака замина. Влака се качва там. Може би за влака да искат билетен в как. И трите писти си задолу. И добре, няма значение. Пак сме на същата седалка. Той от все нива, его. Няма спирай много, нали? Да може да се накифим. Бейби, няма значение. Когато да хванем, няма значение. Надолу. Спираш така близо до мен. Някой го има там. Да, където може да завием да го Ама видим. там е синя. Всички са сини. Някъде нямаше ли присъди към червена? Накрая. Не. Айде да видим жълта. Какво има? Какво? Аз нищо не виждам. Ама да, по принцип, пише, че има на картата. Дали живеят хора? Къде? На иглото. То не е точно игло, то е такова снежно. Е тая зелената табелка. От лед. Къде се падат игло? Ами аз като го гледаме на другата табела, 45 трябва да хванеш все едно, че да го видиш. Защото е на горната табела, а те фанаха долната табела. Ресторант няма, май. И влакчето. ЖП гарата. Двама човека на пистата си. Колко широка писта не се. Изчеждаме за втори път. Иглото беше на горната табела. Да. Ама нищо не така, ще се пуснем 2-3 пъти. Течи. Да, е много яко. Защото карах в ляво и ти караш зад мен, аз викам, ще тия вдясно. Да ти освободя пистата. Ама аз се дърпам. Иначе е готино. Седалката. Как я виждате седалката? Отляво ли?
Не отстрелям. Той младен много не довижда. Къде старата? Да, Ами, щом има стрелка, сигурно е там, където е стрелката за лифта. И аз ще изчакам, ама... Ето, спря се. Ляво има стрелка.